В предно видео си говорихме, че смисълът на живота е да учим, т.е. ние идваме тук на земята на училище. Но как точно избираме уроците си, чуй в това видео. Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. За да ме разбереш по-добре, ще ти дам един пример. Да кажем, че в предходни свои животи ти си бил свръхамбициозен, алчен за пари, жаден за власт, контрол и слава. И идвайки в този живот, ти си искал да станеш по-смирен, по-приемащ и човек, който се радва на малките радости и оценява малките неща в живота. Но ако в този живот ти отново си поел по този път на свръхамбиция, жажда за пари, власт и контрол, не си чул шепота на интуицията, чрез която твоята душа ти говори, ти започваш да получаваш различни уроци. И първият урок може да е едно леко потупване по рамото. Урок, който може да се състои в това да се чувстваш уморен, унил, отпаднал от свръх голямата натовареност, от напрежението в кариерата, която ти си тръгнал да гониш, да градиш. И ако ти не си вземеш този урок и не чуеш шепота на интуицията си, че трябва да напуснеш тази работа и да се отдадеш на своето призвание да твориш, ти ще получиш следващ урок, който вече ще е доста по-сериозно потупване, направо ще да речем шамар, който Вселената ще ти удари, за да се осъзнаеш. Най-вероятно ти ще получиш някакъв сорт бърнаут, ще се чувстваш свръхизтощен, възможно е да се депресираш или да получиш някакво друго психическо заболяване. Ако ти отново не си вземеш урока и не чуеш интуицията, която ти нашепва какво е твоето истинско призвание и твой истински път в този живот, следващия урок вече ще е един голям удар, който ще ти нанесе Вселената. Направо тя ще ти удари с голямата бухалка и е твърде възможно ти да се разболееш тежко, дори да влезеш в болница, да претърпиш някакъв сорт операция. И тогава обикновено, когато получим такъв сорт тежък урок, ние се осъзнаваме и разбираме, че пътя, по който сме поели, е твърде нездравословен за нас. Този път ще ни